Имайки предвид, че булката първа ще захрани своя съпруг, куме, крайно време е с ръце да затворим очите на твоята кумица и нека да видим как тя ще постави сладкото начало на семейния си съвместен живот с нейния избраник. И така, приятели, какво друго остава, освен да подкрепим булката? Не чуваме вашите аплодисменти за булката! Сега обаче следва мишлените да сложиш сладкото начало и да захраниш своята съпруга. Но в знак на мъжка солидарност искам да ти дам един съвет. Ако искаш го използвай, ако искаш не дей. Но лично ти, Миша, ако желаеш твоята съпруга да си седи, а и повечко време да си мълчи вкъщи, сега е времето и мястото да я захраниш с по-голямо парче торта. Хайде, приятели, нека сега да подкрепим младоженица! Да чуваме вашите аплодисменти за младото семейство! А от името на кума и кумата заслужено горчиво! С пожелание към вас, скъпи младожени.